Започвам от общите части. Влизаме в апартамента. Коридор. Тук има място за голям, доста широк и дълбок вграден гардероб. Тук има килер. Няма ток и е малко тъмно. Тук има изводи за бойлер. Така, сега продължаваме към дневната. Минавам от този ъгъл. Там е предвидено да бъде кухнята. Така, излизам на терасата. Това е между двата блока. Градинката. Така, тук е гледката. И блока срещу нас. Имайте предвид, че един е доста мрачен. Аз съм в момента към 5 часа на апартамента. Дограмата отвън беше цветна, да обърна внимание, отвътре е бяла. Така, продължавам нататък. Срещу мен е банята и туалетната. Тя е с отлични размери, доста е просторна. Съответно виждате и къде има изводи. И отивам в първата спалня. Ще покажа какво се вижда от прозореца. Така, отивам към втората спалня. И сега ще излезна навън, за да видите общите части. Това е коридора и отивам към асансьора. След малко ще направя и видео за там.